Кремиковският манастир Свети Георги Победоносец е български православен манастир над София, разположен е на южните склонове на Стара планина, на 4 км северно от квартал Кремиковци в София, в местността Градището, където личат останките от крепост. Манастирът е построен по време на Второто българско царство, може би при управлението на цар Иван Александър, но е разрушен по време на османското завоевание. В 1953 година софийският първенец войводата Радивой го възобновява със собствени средства в памет на двете си починали деца Теодор и Драгана. От това време датира старата църква в двора на манастира през 1503 година. Покривът на предверието на манастира е разрушен от земетресение. От ктиторски надпис става ясно, че старата църква е обновявана през 1611 година. Манастирът е бил просветен и духовен център, като един от запазените там ръкописи е Кремиковското Евангелие от 1497 година, писано по заръка на Калевит, което се смята за една от най-старите запазени книги в България. В 1876 година манастирът спасява и крие Ботевия четник Димитър Стефанов Казака. През 50-те години на 20 век в помещенията на манастира са настанени военни, които остават там в продължение на 18 години, нанесени са сериозни щети на уникалните стенописи на средновековната църква. В продължение на 30 години стенописите в старата църква на Кремиковския манастир са обект на реставрация от специалисти на Националния институт за паметници на културата. От началото на 2020 година в манастира започва изпълнението на мащабен проект за изграждане на няколко обекта, включително ново северно крило и музей. А кой е Свети Георги Победоносец? Образът на свети великомъченик Георги в християнските икони се изобразява като възседнал на бял кон, а дългото му копие е забито в устата на страшен змей. Тази славна сцена е вдъхновена от предание, което разказва за случка, станала близо до град Вирит, днешен Бейрут, недалеч от град Лида, където лежало тялото на светеца. Според легендата, на връщане от воински поход, Свети Георги видял девойка да плаче край езеро близо до град на езичници. От момичето разбрал, че хората там почитали като бог един огромен змей, който живеел в езерото, затова всяка година му обричали като жертва по една девойка. Тази година бил ред на царската дъщеря. Светецът воин опитал да убеди нейния баща да се откаже от зловещия бог и кървавите жертвоприношения в негова чест, а да приеме християнската вяра. Накрая царят склонил да се покръсти заедно с целия си народ, но само ако младият воин докаже наяве силата на своя бог и победи змея. Съгласил се Георги и приседнал до царската дъщеря край езерото. Малко след като склонил глава в скута и храбрецът задрямал. Изведнъж водите на езерото се разбушували и от тях се показал огромният змей, който се устремил към обречената му жертва. Девойката заплакала ужасена, а една от сълзите й капнала върху лицето на момъка и го разбудила. Скочил момъкът на крака, грабнал оръжието си, изрекал молитва към своя бог и се насочил към змея. С един удар посякал главата му. От туловището му излезли цели всички погълнати по-рано девойки. Запрегръщали се със своите плачещи родители, които също дошли на брега, и всички се радвали на свободата и спасението си.